В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Какво да направя, за да наследя живот вечен? Такъв въпрос задал, брати и сестри, един законник на Господ Исус Христос. А има ли въобще вечен живот? Какво значи вечен живот? То значи хем тук да сме живи, хем след смъртта на тялото да отидем оттатък в загробния свят, за който има хиляди доказателства. И включително и от Господ Исус Христос. И тук в днешното Свето Евангелие е и другото доказателство. Защото ако нямаше вечен живот, Исус Христос ще да каже на законника какъв вечен живот е патил. Няма такова нещо. Яш, пи, весели се, каквото успееш да направиш тук, това е. Но той не му отговаря така. А казва, ако искаш да наследиш вечен живот, възлюби Господа, твоя Бог, от цялото си сърце, от цялата си душа, с всичките си сили и с всичкия си разум. И ближния си възлюби като себе си. Добре де, защо пък трябва да обичаме ближния си като себе си? Не може ли по някакъв друг начин да го обичаме? Има и други видове обич, брати и сестри. Знаете, някои хора обичат, за да вземат на някого парите, имотите, или да го експлоатират сексуално, или пък труда му да експлоатират, или пък по някакви други изгоди. И когато спрат изгодите, изведнъж се оказва, че това е една егоистична и лицемерна любов, която няма нищо общо с божествената любов. А божествената любов е казана днес от Исус Христос. Като себе си. Възлюби ближния си като себе си. Значи безрезервно, безусловно, както обича Бог всички хора. Ако някой си мисли, че е по-обичан от Бога, отколкото другите хора, то такъв човек живее в заблуда. Бог обича всички хора, като свои деца, включително тези, които наказва. А той не ги наказва. Това е образно казано. Ние сами се наказваме, като се отдалечаваме от Неговата свята воля, от Неговите божествени закони. Ето така и ние трябва да, по поръката на Господ Исус Христос, бъдете съвършени, както е съвършен Небесният ваш Отец, и ние така да се стремим, както Той обича всички хора, така и ние да се стремим да обичаме всички хора. Но как да стане това на практика? Пак Господ Исус Христос се отговаря. Както искате да постъпват с вас човеците, така и вие постъпвайте с тях. Ето, в днешното Свето Евангелие чухме как един изпаднал в беда човек, нападнат от разбойници, изпонаранен, полумъртъв, на пътя, и ето на един самарянин минава и без много приказки на дело започва да обича този човек. Дело, с дела го обича. И то много дела извършва той. Първо му промива раните с вино, след това ги намазва с маслинено масло. Качва го на магарето си, закарва го в страноприемницата. Погрижва се за него. След това се тръгва, оставя пари, заръчва на съдържателя да се погрижи за него. Поема отговорност, ако похарчи повече, отколкото ми е оставил, на връщане да му доплати. Ето вижте, 5-6
конкретни действия, без никакви думи, без да го пита, как стана той нещо и ти нещо, да не си сбъркал, да не бива да е наказал Господ. Я то оставя аз тук да си изтърпиш наказанието, да тъниш в раните на болките си. Няма такова нещо. Действа с любов. Ето така, братя и сестри, ние трябва да се стремим да живеем. На враговете си да обичаме ли? Да. И за тях да се молим, както е заръчал Господ Исус Христос. Защо пък трябва да обичаме враговете си? Защото и Бог обича тези, които го мразят. Нали? И им дава живот, слънце, въздух и много други подаръци. Гледа да се обърнат, да тръгнат по правия път. И нека да се припомним, брати и сестри, думите на свети Франциск Асийски, който като изпраща своите ученици по света да проповядат, им казва: проповядвайте Божието Слово навсякъде, по всяко време. Използвайте думи само в краен случай. Амин. Бог да ви благослови и честит празник.